В навечерието на най-хубавия празник Рождество Христово говорим за благотворителност, за повече човечност и взаимопомощ. Следващия материал е един пример за това как можем да помагаме на нуждаещи се не само по празниците. Клиниката по детска онкохематология към болница Света Марина във Варна получи голямо дарение от Сдружение Един живот. Хоспитализираните деца, лекарите и медицинския персонал предпразнично се зарадваха на ново обзавеждане за ремонтираните болнични стаи. Председателят на благотворителната организация Карл Смит и част от екипа му дойдоха да поздравят малките пациенти. Детската онкохематологична клиника във Варна е една от трите в страната, където се лекуват деца с кръвни и злокачествени заболявания. Тук има 22 легла, а през химиотерапевтичните процедури минават около 100 пациенти годишно. Всяка година новозаболелите са около 30. Те са деца от североизточна и югоизточна България, чието хоспитализации са близо 1000 годишно. Най-малкият пациент в момента е момиченце на около годинка. През последните години в нашата клиника се провежда модерно лечение на болестите, свързани с кръвта и с солидните неоплазми. Провеждаме високодозова химиотерапия, която както в Европа, така и вече при нас тя резултира с над 75% преживяемост на тези пациенти. Тази високодозова химиотерапия имаме възможност да я провеждаме благодарение на медикаментите, които ги осигурява за децата Министерството, благодарение на апаратурата, която съществува в болницата, но ние нямаме материалните условия тези деца след тежката химиотерапия да бъдат обгрижвани по много специален начин. Заради това ремонта в клиниката беше крайно нуждаещ се. Ние трябваше да започнем от интензивните стаи, за да можем тези пациенти да се грижим за тях някъде седмица, 2 седмици до 1 месец. Този ремонт започнахме благодарение на влетите средства в нашата дарителска сметка от началото на годината. Този ремонт обаче се нуждае от обзавеждане, от болнично обзавеждане. И благодарение на това сдружение Един живот, ние ще получим пълно болнично обзавеждане, което включва нови болнични легла, нови нощни шкафчета, стойки за системи, едно оборудване, което е свързано с постелъчното бельо на пациентите, масички, друг инвентар за манипулационните. Така че аз съм безкрайно благодарна, че те ни откриха, може би не случайно, и използвам случая да благодаря сърдечно за първо, че сме избрани, и второ за тази голяма помощ, която ни оказват. Well, we are One Life Bulgaria, a children's charity, and our charter dictates that we look after children who are very sick children. We've just left a hospital in Sofia, and we needed a new cause, and we found the hospital here in Varna, and we consider the children here are suffering from perhaps some of the nastier diseases. So, for us it was a natural thing to do. Сдружение Един живот е основано с цел подпомагане на тежко болни деца, и тъй като до момента подпомагахме инфекциозна болница в София, след като направихме каквото можахме, ни трябваше на ново място, където да пренасочим усилията си, и открихме тази болница тук, където също има доста тежко болни деца, и затова решихме да подпомогнем това отделение. Председателят на Сдружение Един живот Карл Смит е бивш военен аташе на Великобритания у нас. Сега се е установил да живее в България, работи тук и помага на болни деца. Well, actually, One Life was established before I came back to Bulgaria by Slavi, Laura, and 5 other people. But the idea was that, they recognised the need for somebody to start helping the children in Bulgaria. And it went from what was the initial event was a bike ride, and it's just gone on from there. And we're now attracting lots of attention and lots of sponsorship. So I think it was a good move.
Сдружение Един живот беше учредено преди да се върна в България. Всъщност то беше учредено от Слави, Лора и още 5 други човека. И основната идея е да се създаде една организация, която наистина да помага на децата в България. И смятам, че с течение на годините, след първото организирано събитие в Сдружението, един колездачен пробег, вече все повече и повече интерес има към дейността ни и се превръща в една работеща организация. Благотворителната дейност на Сдружение Един живот през цялата идваща 2008 година ще бъде посветена на Варненската клиника по детска онкохематология. Инициативите ще целят да съберат още средства за крайно необходимото медицинско оборудване. За довършване на започнатия ремонт са нужни още 200 000 лева. В настоящото състояние на болнично недофинансиране от страна на Министерството, средствата трудно стигат дори и за лечение на децата. В рамките на благотворителна кампания за набиране на средства е отпечатан календар с рисунки на пациентите от клиниката, които участват в програмата за арт-терапия. Той няма цена, казва доцент Калева. Затова се разпространява със специално писмо, даващо необходимата информация за клиниката, а който иска да го получи, сам определя размера на дарението си.